Здравейте, приятели! SCP-Test с двете приятели. SCP-Test с вас. И както виждате, днеска ще играем Roblox. Да, това тук съм аз, приятели. Днес ще играем Murder Mystery. Поиграх малко. Играта си е забавна. Който иска, безплатно е. Който иска така плей, ама трябва да изтегли първо това тук се показва. Аз съм го изтеглил. И ето. Се режда. Ще играт. Аз я скипнах и както виждате, първо за да почнат, другите са почнали вече игра. Тук ви инвенторито, започвате с тези, но понеже аз извадих Secret, нож, и тук има и т.е. така Shop, тук има магазинче, Weapons, и го взех от Common Mystery Box. Ето го, тикът. Тук има Uncommon, Rare, Legendary. Това е Gunbox, Knifebox, Rainbow Box, Gunbox, Knifebox. И както изглежда, са свършили игра. Сега, свърши играта. Тук показва 3 мапа. Ставаш на панела и така гласуваш и ще се върнем като започнем мап. И ето, ние почваме и реша. Аз съм от хората, които трябва да оцелеят. Както виждате, не знаете кой е мародера, а има и шериф, който трябва да убие мародера. Той с ножа. Аз си взех нож, защото аз... Ето има и стотинки, както виждате. Тук вече имам 1 стотинка. И трябва да събирате стотинки. И тая игра мисля, че е за first person. Че така се игра най-лесно. Не знам защо. Гласувахме за мапа Workplace. Максимума коин, с който можеш да вземеш е 10. Чухте ли го? Чухте ли нож? Чувам ножа. Чувам някъде нож. Чух някъде нож. Ран! Това може да е тук някъде. Добре. Шерифа го уби. Чу се револвера. Чу го. Ето. Битил. Той е бил с елит. Да, също може да вземете елита, който сега да се парчейсне с Robux. Robux се купува с сейфа. Хоспитал. Ето, бързо сърфват игрите. Може би бързо ще свършват. Все пак това нощ ме кефи хипер много. Тази сутрин го взех. Бе след тази сутрин играх за пръв път. И аз съм добре. Тук долу пише имам 4% шанс да съм мърдърър. О, добре, този мап съм го играл. По-приятно в пърс. Не отивайте на места с много хора. Никога. Подминавайте и гледайте си нуп.
Минавайте. Що кой знае, всеки може да е мърдъра. Оп. Дайте да избягвате хората. Защото те могат да се държат като мърдъра. Бро! Бро! Как? Как? Иска да дойде де. Ножка. Нож! Бе, той ми праща friend request. Ме приемайте. Friend request е онлайн, освен на комбинират приятел, който също играе роб. What the? Не! Не! Ох, това не беше мърдерера. Вадих късмет. Късмет. Бегай! Ето вижте, там вече ми се напълни пише фул. Това не е 100%. Да знаем, че тигуровата глава не е там, ще Victory XP. С всяка секунда, колкото си повече оцеля, толкова повече XP получаваш. Аз съм 13 ранг. 10 по-скоро ранг. Окей. Това една какво беше? А да! О, вече имам пистолет, окей. Значи някой може да е мърдърера. Я за го убия, значи шериф е убил някой, който не трябва. И е пуснал пистолет, така прави. Аз съм двойно по-нащрек. Някой suspicious. Suspicious. Тук е мърдера. Окей, какво стана? Окей, значи времето изтече и победихме. Или то е лефна. Окей. Тук може да виждате. Добре. Сега можем да отворим един Common Crate за епизода. Моля се, моля се, моля се, моля се. Моля се, стар! 8 битов. Не. Циркът. Можете ли да трейдвате пистолети? Но никой не би. Окей, аз съм шериф. I am a sheriff. Добре, това мап. Окей. Изваждам. Ножката. Пищовката. Има и пъркове в самата игра, което е... Вечух нож. Арио? Някой е 100% мърдър. Ти ли си мърдърера? Кой мърдърера? Бе, той! Бум! Yeah! Как го видя? Това е за днешния епизод. Оставете лайк, сабскрайбнете и чао!